Във Варна петима квестори от основно училище Стоян Михайловски с предупреждение за уволнение. Причината е, че в две от изпитните зали децата са писали диктовка, различна от тази, която е подадена от Министерството. Всички изисквания са спазени. Квесторите изпълняват задълженията си. До момента, в който влизат в изпитната зала, получават от председателя на комисията плик, в който е въпросната флашка. И оттам нататък задължението, което би следвало да изпълнят преди началото на изпита, а именно да проверят за техническата изправност, те не са го направили, не са го изпълнили. Виждат, че има два файла на аудионосителя. Един е озаглавен с четвъртия, другия с диктовка. И в своите писмени обяснения те пишат, че логично би било да се отвори файла, който е озаглавен с диктовка. И те по никакъв начин не са сметнали, че има нещо нередно. Може би проблема е в техническото лице, че е предоставило такава флаш памет с повече от един материал. За неосъществен контрол и допуснати нарушения с забележка е наказан директорът на основно училище Свети Свети Кирил Методий в село Старо Оряхово, община Долни Чифлик. Дисциплинарни наказания са и четирима членове на училищната изпитна комисия. В училището са имали проблем с разрахвирането на изпратени от МОН аудиофайл с диктовката, а после не са сравнили файла с самата диктовка. Диктовката нямаше как да я проверим, защото веднага трябваше да изтрием файловите още преди да сме тръгнали за Варна да носим тестовите книжки на децата. Оказа се, че сме изтеглили някакъв файл, който е диктовка, която никога не е провеждана като външно оценяване. От училището и от РУО са категорични, че децата по никакъв начин не са ощетени. Работите им са проверени и оценени. Според инспектората обаче това е сигнал длъжностните лица и квесторите да бъдат по-внимателни, още повече, че предстои външно оценяване за седмокласниците.